Петър Сутрин в тази сутрин. Как да се преборим с монополиста, ако се съмняваме за надписани сметки за ток? Наживо, има ли връзка между голямото земетресение в Италия и малките трусове в България и да очакваме ли нови? И още, готови ли са сградите у нас да посрещнат 6 по скалата на Рихтер? Ще успее ли правителството да изчисти буклуците на София? Гост на Николай Бареков, председателят на Националния кризисен щаб и областен управител на София град Тодор Модев. Токсични ли са химикалите за дезинфекция на басейните? Едно тяло с 4 ръце, световно известното клавирно дуо Аглика Генова и Любен Димитров. 75 години от рождението на диригента с златните ръце Васил Арнаудов. Латино карнавал залива улиците на София.